Здравейте на всички, казвам се Ивелин Михайлов и съм голям любител на историята, на приключенията, на динамиката, на екшена. От малък, защото когато бях малък нямаше толкова много кино, както в момента. И тогава четяхме повече книги. Ето, примерно, това е една книга "Дъщерята на Калояна", на Фани Попова-Мотафова. Прекрасна книга. И какво има в книгите? В книгите има огромна магия. Има разказ за различни царства, за различни епохи, за различни хора, за смели герои. Когато един човек чете книга, тогава той се премества в едно друго време, в един друг свят. Такъв, за който всички мечтаем. Обаче, има един проблем с книгите, които са на тема българска история, книгите, които са за нашата история, за нашето минало. Ето вижте, това е книга, която е само с букви. И когато един човек няма толкова развито въображение, това, което се случва е, че той не може да си представи картините, не може да си представи къде се е случила дадената битка, как са живяли царете, как са били облечени, какви са били техните дворци. И започваме да виждаме от телевизията само това, което ни показват в чужбина. В един момент създаваме си един комплекс за малоценност, ние сме малките, има ние, ама само в книжките, които дори не са илюстровани. Виждаш ли, някъде на запад, там хората са живяли по един различен начин. И ако питаме едно българско детенце, то ще говори повече за рицари, отколкото за юнаци. Какво решихме да направим ние от исторически парк? Решихме да покажем историята в картини. Защо? Защото нашата история съществува от хиляди години. От хиляди. Много е важно да се знае, може би 10 на хиляди години, което не е малко, дори е много. За тези 10 000 години е много трудно да се запази даден паметник във вида, в който е бил. И един човек, когато тръгва да се интересува от история, архитектура, изкуство, красота, той не може да стигне до тези ранни форми, които между другото в много случаи са много по-добри от по-късните. Не може да стигне до тях, защото няма нищо останало, което той да го сглоби, и оттам той спира неговия интерес. Оттам спира и нашето самочувствие. Когато ние осъзнахме това нещо, решихме да го променим. Как? Именно с пресъздаване, благодарение на цял екип художници, възстановчици, историци, археолози, хора, които могат да сглобят парченце по парченце, като един пъзел. Предполагам, много от вас обичат пъзели. Само че този пъзел ни показва нашето блестящо минало и ни показва истината за това, кои сме ние. За да не сме само ние в тези усилия да покажем българската история в картини, решихме да организираме един конкурс, в който максимален брой български творци, първо, да имат шанс и възможност да покажат своя талант. Второ, да помогнат на повече зрители, повече малки деца, повече възрастни хора, повече мечтатели, читатели, които някога са се поинтересували какво е било някога в България, да могат да се запознаят с нашата прекрасна история, която наистина е повече от прекрасна. И на 6 май до 24 май ще протече най-голямата такава изложба, която е организирана в България, в която има награден фонд за творците, които са се справили най-добре, и награда за зрителя. Каква е наградата за зрителя? Огромно себеуважение. Заповядайте на нашата изложба, ще се радваме заедно да започнем да отваряме вратата, която ни показва как сме изглеждали преди и кои всъщност сме ние.